Здравейте, приятели! Както ви обещах, реших да ви направя едно красичко видео и да ви покажа новата жилетчица, която вече е напълно готова. И се получи нещо прекрасно. С якичките, с цепчиците, с ръкавките. Клетката е много нежна. Надявам се и на вас да ви хареса. Още веднъж да покажа до коленете, като си има предвид, че аз съм висока. Така, благодаря за вниманието. До нови срещи!